Здрасти, ние сме в дома на Райка и на Венци, заедно с Томас, и сме тук, защото носим един страхотен кашон на Holiday Heroes, който е пълен с храна. Той е специално за тях, за великденските празници. А както виждате, аз имам един уникален, разкошен приятел, който иска да ми гепи микрофона, защото той сигурно ще става журналист или певец. Капа машина живи! Аз съм много щастлив човек. Имам съпруга си, който много обичам. Mm-hmm. Имам две деца, имам внук, нашето слънце. А това, което ми е постигнало, то е вече между другото. То при много хора. Да, при много хора. Не ме успокоява това, не мисля на никой лошото, но всеки е със своята съдба. Аз така го наричам съдба. Така е трябвало да се случи. Има хора много пострадали, има малко, има здраве. Аз бях на 23 години, като паднах от влак. Сега се повушиха нещата, но иначе в това си състояние успяхме да отгледаме с деца, успяхме и да работим, работехме, сега вече поустаряхме. Всяка връзка си имахме. Особено жената вече много остаря. Е, съдбата, както казвате, но винаги ми казвам през някакви предвежди, изпитания. Да. Това е волята, Божията е така. То е, всичко върви по хората, разбира се. Всяка сутрин, като се събуждам и казвам, много от моите си така и приятелите ми, всички се чудят откъде намирам толкова много позитивизъм. Здравей живот, доброто в свят. Още един ден дар от Бога. Днес е понеделник, очакват ни свети празнични дни. Нека всички сме здрави, с позитивна енергия, да посрещнем настъпващите празници. И това е всяка Божа сутрин. Просто ставайки, написвам нещо така и всички казват, откъде намираш толкова позитивизъм в себе си. Намирам, аз се радвам и на най-дребните неща. Аз намирам красота и в, както казват, и в кукичето под снега, което е, намирам някаква красота и топлинка и за това ми е може би по-лесно. Хората са нещастни, защото не са доволни това, като има. Да. Искаме все повече и повече. Не. Ако се гледаш, както казваш, около себе си, мъжа, децата, и да бъдеш щастлив. Да. Цял живот съм работила с хора, които са с някакви увреждания. На времето, когато реших, че искам кола, всички ме погледнаха много учудено и казаха как. Успях и карах кола само със себе си. Аз съм парализиран от красиво. Но аз ходих и в Германия, ходих и в Чехия, ходих и в Унгария. Обиколих така соцлагера тогава на времето с един москвич, Гърция. Само с ръчно управление. В Румъния се редиха пичари пред мен и ме питат жена шофьор. Аз казвам да. И гледат ръчното управление и дойде един генерал и какъв беше. Аз съм с туби бензин накачила в колата, не разрешават. Но смело върва напред да му покажа багажника, а той ме тупа по рамото и казва, мадам, лек път, и ми се покланя. И аз го гледам и пак върва към багажника и той пак, мадам, лек път, с патерици върва, нали, бях 3 години на инвалидна количка, напълно неподвижна. Просто ние двамата сме 34 години заедно, но ние сме 24 часа в денонощието заедно цял живот. Браво! И бисквитки. И чипс, и круасани. Колко много неща има. Я виж колко работа има тук, виж какви круасани. Айде, вземи си едно. Круасанче. Кузунаха не е. Той го познава. Той го познава. Благодаря. Гушни говенци. Аз обичам дядо. Айде, това мога да го преведа. Аз се обичам дядо. Щастливи баба и дядо.